да те кара да изглеждаш притеснен? Моето мнение е това, че извън тези две компресии и даже, слава Богу, че ги направи, за да после да покажеш, че може да ги избягваш. Значи да прием, че е човек, защото е направил две компресии, иначе щеш да е идеален, щеш да е слязал Христос, да ни е изпял с Богу моя любов, да ни огрее с божествено си пеене, си отиде. Това ли искаше да кажеш? Идеално, ако изпее някой. Ако това съм искал да кажа, ще да го кажа. Извиня, кой пее идеално? Никой не пее идеално. Идеално не е хубаво. Тук се появи съм първия, който ще вероятно живее. Почти идеално, казвам. Добре. Почти идеално. Почти идеално, да. Показвам същото днес. Сега, виж, не, нищо с теб, не. Точно с теб не. С теб можем само да си стиснем ръцете. Но се чувствам екзалтиран от нейното изпълнение. Личната ти екзалтация си запази за себе си, моля. За това ще си потичам сам на Юпитер. Моите поздравления, великолепни си. Аз мисля, че ти изпя песента по-добре от Мадона. Абсолютно. Слушал съм на живо няколко пъти. По-въздействащо от Мадона. И добре, не чувстваш, че говориш неща, които изпя песента по-добре от Мадона и по-въздействащо. И по-въздействащо от Мадона. Чуваш се какво говориш? Да. И явно на Юпитер си, надишал си с някакъв юпитерски газ, според мен. Или лепило. Юпитерското лепило прочувства. Не знам кой има там, не съм ходил, чуваш се какво говориш. Ти изпя по-добре от Мадона, аз се ме гледал Мадона, да зачеркнем Мадона и да направим теница. Казвам ти, Мадона си пее фалшиво отмък на концерта. Стойте, гледай. Да. Ще ме подкрепите ли в тази посока? Не, аз не знам дали ще подкрепят, но просто ти... Не, ти запуши си ушите. Много си красива, мама му стара. Доли, добре си? Да. Ами аз... Говори. Може ли да кажа нещо? Крий се зад мен.